Сряда, здравейте! Вие гледате Медик, предаване за здраве и красота. Тази вечер ще си говорим за превенция на употреба на наркотични вещества, защо да запишете вашите деца да тренират баскетбол и волейбол. А сега казвам добър вечер на Станислава Калинова и Росица Димова. Здравейте, на ти можем да си говорим. Да. Няма проблем. Как сте? Чудесно. Сега с вас ще си говорим за наркотици. Първият въпрос, който искам да ви задам е: кога да започна да говоря с детето си на тази тема? Ако усетите, че има някакви такива проблеми. Ами, всъщност това е твърде индивидуално и няма универсален отговор на този въпрос. Защото всяко дете по различен начин контактува с социалната среда около себе си и съответно неговият интерес към тези вещества става мигновенен и това не е нещо, което ние можем да кажем, ами сега започваме на 8 или започваме на 15. Това е нещо, което родителя сам трябва да прецени кога да се случи според, естествено, според неговия начин на живот, защото когато родителите употребяват било то цигари, или алкохол, и децата задават тези въпроси, е важно да им отговаряме според ситуацията и според възрастта. Защото за всяка възраст не можем да кажем всичко. Децата имат праг на поносимост и на възприемане и това, което можем да им кажем на 10, съвсем други неща можем да им кажем и по-сериозни на 15. А те успяват ли добре да прикриват това, че вземат наркотици и ние да не разбереме? Могат? Как се случва процеса, когато ние да разберем, че те употребяват такива вещества? При нас най-често ако са добри артисти, може изобщо да не разберем, или ако разберем вече да е късно. Много често това го казват самите родители, които идват при нас. Какво всъщност казват те? Че детето е било страхотно, то всъщност видимо никакви проблеми е нямало. Да. И ние това, което съветваме самите родители, е да говорят доста често с самите учители, защото детето е в тази среда, в училище, много повече и там всъщност е другия. Той е сред връстници и може би средата, която го подтиква, е точно тази на неговите приятели, социалната му среда, приятелския кръг. И всъщност учителите забелязват първите симптоми. Те виждат неговото поведение, дали е неадекватно или някакво друго, докато вкъщи то е прекрасното дете, прекрасния син, прекрасната дъщеря. И много често там ролята е такава, че родителя не може да прецени. При нас обаче идват родители, които са вече минали всички тези етапи, т.е. те са го видели, търсили са, намерили са и накрая вече са отчаяни и искат помощ. Да. Това е на финала, ако обикновено те идват, когато вече, както казахме, са минали всички етапи, но детето няма да потърси. При нас много рядко самите млади хора търсят помощ, защото... Ти казваш етапи, а какви са етапите? Ами, винаги в началото започваме с отричане. В никакъв случай те не се съгласяват. И ако, може би точно това е проблема, когато учителите трябва да обясните, да кажат проблеми или че имат съмнения към това за родителите. Съответно, реакцията, те са няколко етапа. Общо взето, винаги е отричането. Първият етап, гнева, обвиненията, друг е виновен, те го принудиха, там са го подлъгали. След това минават към едно объркване, безсилие, най-накрая го приемат, като тогава търсят помощ от нас много често. Добре, те защо изобщо прибягват до тези вещества? Като знаят те, че децата, нали? Като знаят те, че това е вредно. Ами, поведението има сега някакво лесно да го кажа, да. Сега, всички, които прибягват към психоактивни вещества, основно са в тинейджерска възраст. А тинейджерството е един такъв период от живота, в който децата са любопитни. Те искат да рушат граници, да направят всичко това, което са им казали, че не трябва да се прави. И поради тази причина ние постоянно казваме, това е вредно, ще ви навреди, има такива и такива последствия с вашето здраве и за живот. Но те искат да се убедят от първо лице, благодарение, нали, на средата. Средата през цялото време говори неща, които са неверни по отношение на психоактивните вещества. Има много табута, които битуват и в социалните мрежи, понякога включително и в различни реклами се говори за неща. No. Нали, има много информация, която е подвеждаща. Yeah. И те не могат да я четат тази информация правилно. Казва ти го един приятел и ти го приемаш за чиста монета. Не го подлагат под съмнение. И в един момент решават, че те наистина трябва да се убедят за себе си как въздейства това вещество от първо лице единствено число. Тоест,
На мен, ако ми въздейства нали, по един не толкова лош начин, значи това нещо не е чак толкова лошо и няма лошо, нали, да ми навреди толкова зле на живота. Това е, може би, модела, по който се подхлъзват, защото любопитството е характерно за тая възраст. То няма проблем. Те обичат да експериментират, да любопитстват и най-вече средата им. Когато правим превенция и сме в група, по принцип в целия клас, имат едно такова защитни реакции да не го приемат за нещо страшно. Когато ние работим в малки групи, двама, трима и то приятелска среда, те разбират опасността. Но вътре в тази голяма група те просто се влизат в ролята и експеримента при тях или опитството и най-вече на него нищо не му е станало. Защо пък, нали, иначе позволено и може. И тези битувания, че някои от психоактивните вещества може и да са полезни, им дава една така, или пък са разрешени в определени държави, но така им дава едно успокойствие, че всъщност могат да опитат. Нали? И последното, което забелязахме, е, че децата не се чувстват наказуеми. И най-вече това няма да се случи на тях. Те са на всички други, но не и на тях. Безсмъртни. Абсолютно. Да. Добре, не е ли една от причините, че родителите не говорят на децата си, да ги предупредят това какво следва, ако вземаш наркотици или пък. Аз не мисля, че родителите са много информирани за това. И като че ли тази тема наистина е много табу, защото времето, в което родителите успяват да отделят на младите хора, на децата е много малко поради много големи ангажименти и като че ли там измества фокуса за това те да бъдат добри ученици. Да бъдат нали, включени в средата. Те отидат в добро училище. Да, не остава време като че ли за... Аз мисля, че освен нали, всичко това, те по някакъв начин са успели да кажат на децата си, че наркотици са вредни. Дали през поведение, дали някоя баба нещо е казала, дали в някакъв разговор. Децата, няма едно дете, което да отидеш да го питаш вредни ли са, полезни ли са, той ти каже полезни са. Те знаят, че не са полезни, но в същото време имат и съмнения благодарение на различни нали, информации, които текат в мрежите. Защото те си мислят, че след като едно нещо може да се ползва като лекарство, значи може да си го ползваш е така в натурална в натурален вид и то ще ти помогне. Така е, но факт е, че това вещество е забранено да се продава. Значи това трябва да ти штракне лампичката, че значи не е позволено. То, що ме е забранено. Те няма този защитен механизъм. Тези забранителни неща. Да. Знаете, много младежите са в тази фаза, в която те искат да опитат всичко рисково. Знаете, имаха такива селфита, които бяха опасни, имаха такива. Поведението на младежа си е рисково. То си е в тази възраст и обичайно. Сега не стигаме малко до крайности, понеже възможността в момента на съвремето дава много опции за за тези неща, за това експерименти, за риска. Да. Но... А какви са етапите, през които преминават родителите? Когато разберат, че детето е почнало да ползва такива вещества. То всъщност проблемът е в това, че детето вкъщи, както казахме, е един прекрасно дете. Децата се опитват да бъдат такива, каквито са. Те си научили своят модел на поведение, знаят какво родителите им очакват от тях като поведение и се опитват да се придържат към същия модел на поведение. Тоест, то не става моментално да променят поведението си. Трябва си наистина време, за да се види от родителя, че това поведение е променено. Тоест има един голям период, в който родителите наистина не могат да разберат дали детето им употребява или не употребява, освен ако не са много мнителни и това не засили пък за сметка на това в тинейджерството, гнева на тинейджера към родителя. То когато почна да взема наркотици, какво става? Почва да яде по-малко? Нервно става. Сега зависи какъв наркотик ще вземе. Нали? Смисъл, те са си с различна симптоматика. Едните са сега при девойките, като че ли идва повече такава, да бъдат с повече енергия и това води да отслабват. Нали? А това значи то действа и така отслабват. Да, имат различни въздействия самите наркотици, докато при младежите имат повече с това да бъдат притъпени някои сетива и така се получават едни различни реакции. Но симптома за това дали детето употребява е започването на това, че има изменение на поведението. Второ, почват да изчезват пари. Парите винаги са един фактор, защото те трябва да се набавят. След това започват да изчезват вещи. Това са едни модели, които са вече много препознати.
Ясно. Въпреки че нали, ние сме имали много такива случаи, в които родители идват и казват, бе, никога не са изчезвали пари, никога не ми се е налагало да взимам повече пари. защото наркотиците станаха доста евтини в някакъв момент, нали? И родителите започнаха да дават повече пари на децата си. И всъщност децата вече не се чувстват, да. Нали, не им е нужно да вземат повече пари, за да си набавят някакъв наркотик. Да не говорим, че когато става въпрос за употреба на някакво вещество, винаги има някаква група или някой, който ще ти спонсорира днешната доза. Да, да, да. Да. А те, самите деца, предполагам, някои осъзнават, че трябва да спрат с тези неща. Те търсят ли помощ от вас? Хора, които могат да им помогнат. Значи, за да стигнат до осъзнаване, да поискат, да потърсят помощ, е много дълъг път, е много труден. По принцип, усещането за това, че както при, нали, кога се започва да се пуши цигари, те са, може би, първият фактор, че децата имат някакъв, ще напочнат да опитват нещо друго, освен цигари. По-често пушачи, като им кажеш, че трябва да спрат цигари, ти казват, аз мога още утре. Не е така. Всъщност контрола вече не е в тях, но те дълги години мислят, че контрола е в тях. И ако те намалят, да речем, днес и утре, абе, аз ще го изложа, сега ще взема дозата, но нали, контролът е, да. Но има случаи, където и контрола може да е в тях. Защото аз, когато пробвах за първи, нали, то всяко дете пробва цигари. Да. Няма как. Да. Супер, първо, че кашлях, една седмица може да се оправя. То направо ми се насълзиха очите и казах повече, това нещо не помириша даже. И до ден днес една цигара не мога да запаля. И такова въздействие. Значи, ние не можем. При тях няма ли го това, когато вземе такъв наркотик и да се почувства зле и да каже, това не е моето? Има много деца, които казват, това не е моето, не ми пука среда, нищо няма да употребявам. Но има и такива, които всъщност не им действа толкова зле, да се почувства толкова зле от първия път и всъщност си казват, бе, не, кой знае какво. И това вече е, нали, пътечката, по която се не тръгва. Всички употребяващи стават зависими. Да, може би това е наклъгването. Аз ще да кажа, че примерно решили сме да излезем да се забавляваме, един път месец съм употребил това. Вредно ли е? Може ли да ме подхлъзне да стана зависим? Защото той е като пиенето, нали? Един път месец излезем, така се подпуснем, обаче, се направим на малалат. Да, обаче различно. Ами той също вреди, всяка вечер спивам по един литър. Да, така е, да, обаче е там много други граници, психоактивните вещества са нещо различно. Аз много обичам, когато влизам в училищата, да говоря за дозите и за това, че всъщност никой не може да контролира чистотата на веществото, което приема. Да. Защото когато си вземем едно витамин С от 500 мг и от 1000 мг, то е в една и съща капсула. Обаче едното има повече активно вещество, а другото има по-малко активно вещество. И реално това, че ти ще излезеш веднъж и ще вземеш нещо, просто е така, за да се забавляваш, не знаеш колко е активното вещество в това, в това, което си взел. И следващия път може да търсиш същия ефект, но той да го няма. Тоест тази непредвидимост в употребата играе тази лоша шега за бързото закачане към веществото. Много опасно всъщност в последно време не е толкова, което казахме за частотата на веществото. Синтетиката е, ние нямаме контрол над нея. В момента синтетиката е такава, че е вредна и толкова много примеси, ние не можем да разберем какво точно е. Всеки ден излизат някакви нови изготвени колко неща. Колко е качествена? Абсолютно, то няма как да излезе чисто вещество от това, което те са го направили. И всъщност опасността идва от това, че изпепелява доста емоциите, т.е. върху нервната система, така че всъщност децата вече много бързо успяват да се пристрастят. Има и опасността просто да бъде фатално. Просто едната употреба да бъде фатална, защото дозата вътре токсична, е много токсична. До ниво отровна. До такова, че да бъде... Да се наложи хоспитализация, пък може би понякога и фатален край. И фатален край, да. Има такива случаи. Не е като да няма, но... Със сигурност има. Да. Но като че ли, както казах, децата, като ги чуят, че са отстрани, това тях не ги притеснява. Не е тях. Те не са за тях. Защото не се случи в класа нещо и изведнъж се стресна. Т.е. да познават човека лично. Да. Тогава вече има ефект, но то пък не е хубав ефект, защото много тежко. Но пък трябва да им се и помага на тези деца, защото те пък нямат вина.
Всеки е различно, всяко дете е различно, някой пък да кажем, че може да има и проблеми, да няма родители нещо или пък някакви други проблеми. Да. По-слаба психика, нещо с гадже се раздели оттам или някаква драма, някаква друга. И то в един момент. Те са в тази възраст, точно на това са податливи на емоциите. Това е възрастта на силните емоции, в които реално те се опитват да ги решат чрез външни такива средства. И изобщо, нали, не става въпрос тук за клишетата, че тези деца, които стават зависими, всъщност са деца със слаба психика или пък имат някакви проблеми в семейството. Напротив, всякакви могат да бъдат. Всякакви могат да бъдат. И излизането от там, това, че имаш семейство, не ти гарантира, че ще успееш да излезеш от тази. Аз имам такъв случай с една моя позната. Тя в стремежа си да се развива, да прави повече пари да вади, за може детето да се чувства добре, отива в друг град. Да работи за повече пари. Детето й остава тук. Баба, дядо го гледат. Компанията на детето разбрали, че възможности с пари, мама, тати пари и накрая. Интересно, истината. И той е в много малка възраст. Да. Тя е била на 13-14 години. В интересна истината нямаме. Ние мислехме, когато си водим обучение, търсим обикновено от психиатричните клиники психиатри да ни дадат някакъв съвет на към коя група да се насочим. И беше ми първия въпрос. Има ли таргет група, коя да насочим? Тоест, разведени родители, с един баба и дядо гледали. Няма. Значи, и семейство добре сплутено, детето някога става зависим. При разведени родители може детето да не е такова. Нямаме таргет група, която ние да се насочим и да обгрижим малко повече. За съжаление, тук са много индивидуални нещата. И наистина, мисля, нямаме така някакъв фактор, който се насочим. Ами, според мен, трябва да се говори. Да се говори и да се информира. Да знаят, то ти може да не си дете, може да си на 40 години. Тогава се подклъзни, що не казвам, че трябва да си дете. Да, това след пандемията се прояви доста сериозно. След като получихме, ние излязахме от зоната си на комфорт, на някакви обичайни, влязахме в необичайни, в един момент и възрастните. Значи, нашия съвет, имаме 21 члена, които членуват, събираме на чеки 3 месеца. Съдията, която членува при нас, каза, че последните 3 години не е гледала дело, което да е само алкохол, винаги алкохол и наркотици, т.е. такова дело, което да бъде. Което ще рече, че тук не говорим за млади хора, говорим за хора от различна възраст и нямаме как да кажем, че само младите. Да, младите са най-често. Говорим за нисък праг на справяне с необичайни стресови ситуации. Тоест, всъщност, все повече се оказваме неспособни да се справим с такива ситуации без дори възрастни хора, без външни средства. Така е. А как могат да ви открият вас? Как могат да се свържат с вас хора, които имат нужда да се допитат до вас? Не дадете някакви съвети. Къде могат да ви открият? Как става връзката с вас? Ами, ние се намираме в младежки дом. Имаме голям транспарант на вратата, в двора на младежки дом. Имаме си отделно пространство. Не се намираме в самия дом. В Бургас младежки дом. Там сме вече много години. Винаги могат да ни намерят там. Някакви телефони, нещо можем ли да обявиме? Някой, който иска да се обади? Значи сайтът ни е който. Или сайт, да. Сайта ни е, как се казва това? Opazi.me. Как? Opazi. Opazi.me е във Facebook група. Opazi.me, уважаеми зрители, opazi.me.net. Opazi.me. Ние така сме си го направили. Добре, още ли беше го кажа? Значи opazi.me. Да. Така е сайтът. Български. Така е сайтът. Не на латиницата. А във Facebook пак така се пише. Opazi.me. Ами решихме, че това е варианта, който може би така. Всъщност ние можем да допълним само това, кое препоръчваме ние на учениците. Това са едни принципи, които са направени още преди миналия век от един свещеник. И може би това е, което ние работиме досега. Първо, трябва да намерим пространство, което да дадем на децата да се почувстват като свои. Сиречи към родителите казваме това. Трябва да разберем техните проблеми, техния интерес, те да се почувстват свои. Защото в динамиката си семейството много често изолира детето и забравя, че всъщност той е част и че това не е неговото място. Там постоянно ви написали за домашно, той не се чувства на място свое, да трябва да бъде препознато с неговите. Второто, което е спорта. Значи този човек, когато на времето е откривал, че децата са направили някакви такива нарушения, установил, че имат нужда от спорт.
игрища, които те да бъдат с много, много състезателен характер, защото там ние за това пренасочваме и също ги препращаме към това е алтернативата спорта. Третото е обучението, което да ги направи по-добри специалисти, да могат да станат наистина добри професионалисти. Да се чувстват значими в живота си, да знаят, че имат някакъв път напред и цели. И последното е ценностна система. Да имат една добра ценностна система. Уважение, приятелство, така. Те са четирите принципа и се стараем нещо, ако видим някой младеж, гледаме да разберем къде куца. Нещо се случва там. Добре, благодаря ви още веднъж за полезните съвети, които казахте на мен и на нашите зрители. Надявам се по-нататък пак да се виждаме с вас с още полезни съвети. Да, ние се надяваме. Уважаеми зрители, с вас ще се видим само след малко. Повече от 30 години органичният тор аминозол е тотален лидер в листното хранене. Чист природен продукт с минимум 56% аминокиселини и пептиди. Аминозол помага на растенията да се справят с пораженията, причинени от студ, жега, стрес, хербициди, слънчева радиация. В 1 литър аминозол се съдържат 116 грама органично свързан азот и минимум 680 грама аминокиселини и пептиди. С аминозол получавате висок добив и отлично качество на продукцията. Аминозол. Действие отвъд лимита. Добър вечер, казвам на Димана Георгиева и Георги Петров. Добър вечер. Благодаря ви, че отделихте от ценното време. Знам, че много тренирате, много сте заети. Ти вече си треньор, доколкото разбрах, в Черноморец Бургас 2014, а ти все още си състезател по волейбол. Да, в Нефтохимик 2010. Да, Нефтохимик 2010. А ти, къде ти е по-лесно сега като треньор или когато беше състезател? Ми, като треньор те първа прохождам и със сигурност като състезател ми беше доста по-лесно, но със всеки изминал ден научавам нови неща, които да предам на малките и се радвам, че имам тази възможност да дам част от да им показвам част от моите умения и да ги гледам как... А колко са малките? Ти казваш малки? Първи, четвърти клас основно е групата, с която се занимавам. Собственици на клуба са Димо Костов, един от най-опитните треньори в бургаския баскетбол и Женета Желева. Тя е, с нея играехме заедно, както в Нефтохимик преди години, така и в нашия роден град Монтана. Радвам се, че имам тази възможност да им помагам. И със всеки един, изминал ден, като гледам децата как напредват, това нещо ме изпълва. Ти каза, нали, че си от Монтана, твой роден град. А защо избра Бургас? Как те възприемат децата? Нали, ще кажа, тапа от Монтана, дошла тук в Бургас да ни учи, да ни казва. С чиен обстоятелство до миналата година бях състезател на Монтана и на националния отбор. Но... Ти си капитан, била си капитан на националния отбор. Да, също. Но понеже моят приятел го поканиха да работи като кондиционен треньор на Нефтохимик. А вие сте си двойка, така ли? Не, мой приятел. Ако погледна него и аз не разбрах. Не, мой приятел го поканиха да работи при тях. Добре, защото каза мой приятел, погледна него и викам да не обърках нещо. Не, поканиха да работи при тях. Добре. И затова реших временно да спра с баскетбола. А временно? Това означава, че можеш да се върнеш. Може. И ти си млада още, да имаш още поне 10 години, мога да поиграеш. Имам бъдеще. Да, имаш бъдеще, така че. И съм благодарна на Женето и Димо, че ми дадоха възможността, докато съм в Бургас, да не се откъсвам от баскетбола и да им помагам с малките таланти на българския баскетбол. Така, добре. Ти казваш деца. Техните топки с... По-големи ли са от тези, с които вие играете, жените вече, или са по-различни при децата, нали, в зависимост каква възраст? Ами, специално най-малките играят с пети номер топка. Ние жените играеме с шести, а вече мъжете и над 14 годишните играят с седмица. Като размер само има значение тежестта? Да, и тежестта е различна.
Петиците са това най-малкият размер, с който се тренира. Все пак те са по-маленьки ръчички. Нали? Да, няма как пети да номер, те са и по-леки, вече шестия малко. А другото, кошовете пак на такава височина ли са, както при големите жени и мъжете? Нали? Специално... Може да няма такава сила да хвърля до толкова високо да, и да прави забивки, нали, там... Специално при нас с нормална височина, защото тренираме в... салона на математическата гимназия и няма възможност да се свалят. Но те се справят и на нормална височина, като са с по-леки топки. На какво няма искаш да ги научиш децата? Ти тренираш предимно момичета, нали така? Специално моята група има повече момчета. А, момчета? Микс е, да, но има повече момчета. Слушат ли? Да, понякога. Като видят, че си момиченци... Не, слушат, държа се малко по-строго с тях. В какво се изразява тази строгост? Какво ги наказваш? Ако някой не слуша, арбе, ти ще ми кажеш какво да правя? Исках така, там да подам, там да хвърля. Не, няма такива деца. Всичките са възпитани. Uh-huh. Старат се да изпълняват това, което им казвам. Тези, които не слушат, най-често им давам ушите? Скоци да правят. Как? Скоци, да скачат. Да. Добре. Ти си била капитан на националния отбор. Как избират един капитан на отбор, и то националния отбор, все пак, нали, е голямо престиж това? Специално в женския баскетбол при нас треньора избира капитана на отбора. Когато аз бях капитан, треньор ни беше Стефан Михайлов, той все още е треньор на националния отбор. И същото време ни беше и клубен треньор в Монтана. И може би в Монтана бях капитан и това нещо сигурно предполагам да ме повлияло. Ти също си бил капитан на Нефтохимик, нали така беше? Да, и сега по едно свято си. Тебе как те избраха така? Ами на много места избират... играчите те гласуваха не, за тебе? Не, този път не беше, на мене просто ми беше съобщено, нали, изобщо на целия отбор. А не си знал как сте избрали? Да, но беше една доста приятна изненада за мене, защото има и по-опитни състезатели от мене в отбора, но... Се радвам, че ми се оказаха тази чест. Как реагира, като разбра, че ще бъдеш капитан? Бях по-лъскан, защото аз съм на 23 години и в отбора има хора, които са доста по-опитни от мене, както казах. И когато знам, че трябва да бъда... А ти на колко си бил, когато сте избрали? Сега ми на 23, да. А ти сега... Да, бил съм и преди, но беше друга история там, преди доста години. Но за мен е чест определено да и голяма отговорност да бъда капитан на тези хора. Ти също си бил част от националния отбор. Да. Но там не съм бил капитан. Там бях от младите, които трябваше да се доказват и те първа трябва да се доказват. Така че с времето. Еми с времето ще разберем. Добре, вие имате ли някакви допирни точки волейбола и баскетбола? Примерно някакви неща да вземате от тях, те пък от вас, нали, да могат да ви помогнат? Някакви общи тренировки такива, примерно да направите някакъв баскетболен матч между волейболисти и баскетболисти, обратно пък волейболен матч между волейболисти и баскетболисти. Дали такива неща сте правили? Като цяло, да, в Монтана специално като играех, там има и професионален волейболен отбор и футболен. И сме играли баскетбол срещу волейболистите и футболистите. Лесно ли, в кръга на майтапа. Кое ти е по-лесно? Или баскетболът, то е ясно. Баскетбол сме играли, на тях им беше много трудно, защото бързо се изморяваха. При нас интензитета е много по-голям. Волейболистите бързо се изморяват. Да, както и футболистите също. Добре, браво, бе. Да, понеже самия интензитет на играта е много по-различен от в футбола и в волейбола. И може би за това. А вие играли ли сте някакви такива мъжета? Не ми се е налагало да играя срещу други отбори конкретен спорт, но пък в свободното си време през лятото харесвам да играя различни спортове, било то футбол или баскетбол. Но определено съм съгласен с това, че интензитетът е сериозен в баскетбола и трябва да си на едно много добро физическо ниво, за да издържиш. Така, да, там има повече движение при вас, нали, мрежата, ви сте там, те там, скачаш, да, забиваш. По-различно, определено. По-друго е. Футбол също има интензитет, доста. Не е малко. А ти там с... Всъщност ти баскетбола, коя ти е силната? Лявата? Дясната. Там ти е силната. С нея правиш забивките. То не е забивки, ми е блок, как се казваш?
Е, чадър е като. Чадър, да. Чадър, да, че ми излезе от главата. Чадър, с дясната ръка да. Правиш чадър. С дясната повече, да. А с краката? Там, кой ти е силния? Краката, левия, като левия си с дясна ръка, да, левия крак ти е отскачаш и ти е по-силен, защото при нас повечето от скоци са от един крак, за разлика от при тях повечето са от два. Добре, защо трябва, примерно родителите, които имат деца, да запишат, да тренират в случая волейбол или баскетбол според вас? Според мен за баскетбол... Ето ти вече като треньор, какво ще ги посъветваш? Защо е хубаво да тренират баскетбол? Дори да не станат професионални спортисти, важното да тренират. Със сигурност, който и от двата спорта да изберат, ще ги научи на дисциплина, на това да работят в колектив, защото и двата спорта са колективни, което в днешно време според мен е много важно. Mm-hmm. Ще ги научи да бъдат подредени в живота, дори да не станат професионални спортисти. Извън спорта научават много неща, които им помагат и за бъдеще. Вие двамата сте високи доста. Ти как реши пък да станеш баскетболист? Що не стана волейболист? Защото тогава в Монтана имаше само женски баскетбол, няма женски волейбол. А и ти по-принуда едва ли не? Да, харесваше ми спорта, треньорът... Някой от фамилията ви има ли спортист да е нещо там да си прихванала? Не, не. Ти си си само ти. Да. Брат ми е тренирал до като завърши средно образование волейбол. Той е бил волейболист, да. И като малка ходех с него в залата и ясно. Стрелях повече в коша. Тройки. Е, не, долу. Бях много малка на 5-6 годинки. Ага. А ти? Аз... Баща ми беше завел няколко пъти във волейболната зала и ми харесваше самия спорт, като динамиката на спорта ми харесваше. Като... Изобщо винаги съм го казвал, когато гледаш волейбол на високо ниво, няма как да бъдеш разочарован, защото винаги можеш да видиш нещо хубаво. Да кажем, във футбола също безспорно е най-популярният спорт, но сме гледали много мачове, които дори на най-високо ниво гледаш един двубой, който може да завърши един на един. И няма нещо толкова, как да кажа, гледаш и нали, не се случва нещо, кой знае какво, докато във волейбол шоуто, така да кажем, винаги е гарантирано при добрите отбори. И някакси тази динамика ми хареса и лека по лека така тръгнаха нещата. Добре, при всеки спортист има спадове, високи успехи. При вас кои неща са повече? Негативи, позитиви? Ми, то много зависи как тръгне сезона, така да се каже, защото много често човек си прави едни сметки и те много често излизат съвсем различни неща. Но въпросът е, че колкото и да е тежък един сезон, важно е накрая как ще завърши, защото аз съм имал много сезони, в които нещата не вървят по най-добрия начин. В един момент си казваш дори защо го правя това нещо, но накрая постигаш желания резултат и си казваш пък, да, минах през доста трудности през сезона, но си струваше. И точно този миг, който е може би час и половина за последния финален матч, който си спечелил, е много по-силен от тези 5 месеца или колкото са там, в които си има по-трудни моменти. И според мен това е нещо, което наистина си струва да за този момент ние всички го правим, когато започваме сезона. Ами то това е, че при вас и при двата спорта той е колективен. Ти дори да си супер форма и ти някой от другите играчи може пък да не е. И това да окаже влияние на като цяло на отбора. Не е индивидуален спорт, първо тениса, всичко си зависи от тебе. Ти си сам, ако си във форма, окей, ако не си, нали, ти си виновен. Докато при вас е малко по-различно. Да, мен за това ми харесват колективните спортове, защото първо, че отборът ти става като едно семейство и второ, като видиш, че някой има проблеми, не му върви играта, се стараеш да го покриеш, защото това нещо може да ти случи утре и на теб. И затова трябва не всеки матч на всички играчи им тръгва добре. Да, може да не ти тръгне играта нещо. И затова се стараем да се покриваме. Това е хубавото на колективния спорт. Е, да. Това е добре, стига да те покриваш, защото някой пък знам, не може нарочно нещо да... Ми не, да не те покрие. Професионалният спорт го няма и специално аз в отборите, където съм работила, винаги сме имали страхотни колективи. Вие двамата сте играли в чужбина, нали така? Каква е разликата между държавите, в които сте играли и България? Има ли какво можем да вземем от тях, с което да развиеме и баскетбол, и волейбол
още повече в България? Специално аз бях в Италия най-дълго време, 6 сезона играх там и според мен има доста неща, които там са по-развити от тук в България. Да. Има много спонсори и давам пример, определени ресторанти в града, който има отбор, решават да помагат на спорта и схранват определена група спортисти там. Ето, сега е момента да се обърнем към всички заведения в Бургас, да помагат на нашите отбори, да ги схранват, а за замяна на това те ще ви популяризират вашите заведения. Да, то също е и с фитнес залата, примерно, да, в която тренираме. Всичко там се прави на добра воля, за да помагат на спорта, докато в България, до сега, където съм играла, само в Монтана и в Нефтохимик, тези неща се заплащат. И реално трябва ли отбора да ги поеми? Как може самия играч да си плаща? Не, отбора поема, но фактически идва от бюджета, който е от различни спонсори. Mm-hmm. Не го плащат си в ресторанта, плащат си в фитнес залата, не се прави доброволно. Добре, подготвителните лагери, пак ли вие си ги плащате? Не, отбора поема всичко, но никъде според мен не се среща отзивчивост от страна. Не искам да обидя никой. Не знам менталитета ли ни е такъв, но... Ти говориш за цяла България, не само Монтана, Бургас, да. Като цяло хората не искат да спонсорират спорта в България. Трудно се намират финанси. Докато в Италия специално това нещо ми направи впечатление. Другото е маркетинга. Как се стараят да популяризират, да, отборите, състезателите постоянно да бъдат представяни, да се продават фанелки. Да, различни неща, екипи на даден играч, да, шапки, рекламни материали. А при тебе? Аз също относно маркетинговата част най-много съм видял разлики, защото до сега съм бил в Франция и в Италия. И да кажем, деня на мача беше като един голям празник за всички, било то състезателите, но и за феновете. И по този начин се получаваше една добра взаимственост между... Тези хора идват да те подкрепят и за тях е удоволствие да дойдат. Те не идват в залата просто защото искат да загубят 2 часа. Ами отборите така правят, че да карат хората да се чувстват добре. Защото каквото и да си говорим, спорта е една атракция, една емоция, която то се прави за феновете, за хората, за да доставим удоволствие на тях. И чак след това вече са останалите неща при нас, че нали, това ни е професия и така нататък. И според мен може да се наблегне точно върху маркетинговата част, да накараме повече хора да идат в залите. И това трябва да бъде идея на клуба, не просто да кажем да се опита нещо, то да не проработи, да кажем ето аз опитах всичко и не се получи, нали? Трябва да има повече идеи. Едно време, когато аз играех в футбол в Черноморец, Бургас, то си беше, както казвате, празник. Да. Ние си знаеме, че събота, когато е домакинския матч, ние сме на стадиона, и стадиона беше пълен. Абсолютно. Ние го чакахме с нетърпение. Няма значение с кой отбор играе. Дали Левски, ЦСКА, дали някой по-слаб отбор. Стадиона пълен. Сега защо е така, не знам. По 100-200 души я има, я няма. И дано да се промени това нещо. Сега, вие двамата сте доста високи. Ти беше 187, ти 188. Даже ти май си по-висока с него от 1 сантиметър, без токчета. Това ген ли е или по време на ваши тренировки ви карат някакви специални упражнения да правите, за да станете толкова високи? Как става това нещо? Единственото, което аз знам за... Нали, то казват, че с баскетбол или с волейбол човек може да порасне някакви сантиметри, но караха ни да висим, хващаш се на един лост и да висиш по този начин. Това оказва ли влияние? Няма как да знам, не е физически, т.е. не е изследвано, че да кажа да, върши работа. Но предполагам, че генетично трябва да ти е заложено едва ли, ако родителите ти са доста ниски, ти изведнъж ще станеш 2 метра, нали? Поне аз не вярвам в тези аномалии. Или поне, може би, много малък процент. Добре, ето вие сега, при мъжете по-можем, а ти си жена. Как си намираш приятел? Значи, ти моли той да е 1,62 метра, как се казва. Нали, то колко е висок това?
Ами колкото мен е. Ето, иначе трябва да нещо такова се занимава. Пак волейбол. Ти всъщност каза, да, в началото на предаването, да. Да, иначе и той е бил спортист, но е бил каратист. Не. Ага. А добре, да, окей, той е добре. Преди това другите гаджета. Кинта 20 ли са били? Как? Не, горе-долу всичките са били на моята височина. И ти, като отидеш някъде, сега то са висок, то са ниски, не става, да е висок. Така ли си избираш? Да, избора е по-труден, със сигурност гледам, нали, първо височината. Защото ти пък, ако изложиш топчета, ти пък ходиш по-висок. Е, не, рядко се случва. Това трябва да го гледаш и така. Да, рядко се случва това нещо, но да. Първо почваме от височината. Ето, значи аз съм 1,73, ти си 15 сантиметра отгоре. Как? То по принцип за любовта няма граници. Еми, даре, ма като излезете двамата по улицата, малко или не върви някак. Въпрос на гледна точка. Има някой. Имам една съотборничка. Точно в случая, който каза, нейният приятел е колко тебе висок, тя е колкото мене. Обичат се 7-8 години, създаваха семейство. Е, даре, ма. Имат си детенце. Първо, Любоганев, ти представяш си 2 метра, не го знам колко е сигурно. 10, да кажем. И, така, над 2 метра и да върви по улицата с гадже 1,60 метра. То представяш си каква... Мисля, че при мъжете при има мъжете, да, голяма тенденцията високите мъже да имат ниски приятелки. Ми даре, ма, ти имаш ли приятел? Имам, да. Тя колко е? 1,60 метра? Не, 1,70 метра. А пак викаш, по-плодос има. Като сложи малко ток, ще да, горе да се изравните. Не мога да кажа, че усезаема разликата, но... Защото да, те има някои са наистина много високи хора. Имаше един волейболист, не, всъщност май баскетболист беше, Прис Лодърдейл, ако не се лъжа. Да. Той е наистина зверски висок, този човек. Слави Трифонов е висок, този е още по-висок от него. Значи той беше 2 метра и сигурно 20 санта някъде. И 2,20. Тя ръката му е колкото моите две. То при него предполагам всичко, което се купува, дрехи, обзавеждане, трябва да е по поръчка. То няма как стандартните легла да легне или да седне в нормален стол. Да, за него специално. Ние все още влизаме в границите на нормалното. Аз в колата като влезе, то сигурно отгоре се удра. Е, съобразяваш, свикваш на. Трябва да... Друг избор нямаш, така или иначе. Да. Добре. Ти сега казваш, няма как, ако твоите родители са ниски. Ами ако, примерно аз, гаджето ми е ниска, аз съм висок, какво дете ще се роди? Зависи кой ген ще вземе. Примерно при моя приятел, неговите родители не са високи, но дяд му е бил висок и фактически е взел да, гена от дядо си. И при мен редовно идват родители, като записват децата си, примерно някой е нисичко, те са ниски, казва, че го запише на баскетбол, за да порасне. И аз им обяснявам, че няма как да стане, нали? Това не е значение. Със сигурност си има предимства, ще има по-изпъната стойка, сравнение, ако не спортува нищо, но няма как родителите да са ниски и той да стане 2 метра. Сега няма да ви карам, понеже нямаме много време, няма да ви карам да излизаме да ми показвате. Аз едно време, когато се учих да... Не, толкова съм се научил. Как е правилно да бия сервиси? В смисъл, къде трябва да се удари топката? И то не е само сервис, когато и да забиваш изобщо, нали, когато правиш това движение. Нали? То е ясно, тук е отдолу така. Къде се удрат? Тук ли? Как е? Сега ясно е, че в някакви движения, в някакви определени ситуации може и от тук по-така, нали, да не оцелиш точното място, защото все пак то, там е за секунди неща, да не нямаме време да мислиме 2 часа как да удара тук ли, тъй ли. Как е правилно, за да мога най-силно така, примерно, ако правя забивка да и... Еми, реално, ако можеш да подадеш сам за момент, ако искаш да биеш, те са два вида сервис, да кажем, един е флот сервис, в който топката лети по-бавно, но се движи по този начин, трябва да удариш топката в тази част на ръката. Да. Ако искаш да биеш въпросния джъмп сервис с по-голямата сила, трябва да затвориш топката хубаво с цялата ръка и да удариш по-отгоре, реално погледно. Добре, те как преценят, като е хвърлят нагоре, когато е силен да забивам, кога да скоча и аз, за да мога да я фана максимално както трябва правилно? Ами, въпрос на тренировки, въпрос на координация с годините. Защото много случаи пращат. Да, ами, много са факторите. Трябва първо да започнем от хвърлянето на топката, трябва то да ти е като автоматизъм, да знаеш да си контролираш толкова добре ръката, че да знаеш къде ще си хвърлиш топката, за да знаеш, така да го кажем, да предвидиш къде точно да позиционираш. С каква сила да удариш, да, да влезе правилното място, да я насочиш, за да получи добър сервис, нали, дай Боже, аз да. Да, въпрос на много тренировки, на много повторения, за да хванеш точния ритъм, как да,
Добре, я направим сега, аре после да не ударя. Сега ти пък кажи за баскетбола. Нали, това е топка, с която примерно тренират и жените. Най-голем. Да, шести номер е тази, да. Женската топка. Ти каза дясната ли беше? Дясната, значи, да. Значи така трябва да или... Да, тъй. Само че лявата ръка стои отстрани и само придържа, тя не участва. Ето, най-хубаво е да се хване така по линиите, разперени пръсти, ага. И трябва да внимаваме да не я слагаме на длан. Ага. В стрелбата всичко идва от пръстите, тази ръка лявата само придържа. И от тук, нали, като стреляш над глава, което е най-силната стрелба, накрая топката минава през тези два пръста. И трябва да се върти, така и дори да не влезе директно, може да се удари стъбло, от... С ринга, да. Да, може да се удари от едната от другата страна и по-лесно, отколкото ако върви, нали, права без въртеливо движение. А, добре, те има някой, гледам, с скок правят и като отскачат, вече когато се изхвърли, някакси с краката им идват напреди, нали, така ръцете им, не знам дали ме разбереш какво искам да ти кажа. Нали, те отскачат, когато примерно тройка, да кажем, отскачат, хвърлят и се събират, нали, краката им идват напреди. Да, вече има различни, нали, някой пък тебе... изобщо не се отлепят, те направо цък и си влизат, все едно, е така, да, зависи... супер лекота. Нали, това е индивидуално движение при самата постановка при всеки един, но като цяло трябва да има отскок, защото силата идва от краката. Ясно. Особено за по-далечната стрелба е нужна сила. Да. А на тебе кое ти е по-лесно? Тройки, двойки или от наказателно удар да вкарваш? За две точки, така малко преди тройката. Да, знам къде, но на теб къде ти е най-лесно. Повече там. Тройки ли вкарваш? Не, двойки. Двойки. От наказателните удари, където и там по една точка. И наказателните са ми окей. Там. Под коша. Като ли... цяло на моя пост трябва да си по-комплексен също и тройки стреляме. Трябва да можеш да правиш всичко. Да, особено ако нещо матча е такъв с равен резултат или пък ти трябва тройка, за да победиш или да изравните, да вкарате матча в продължение, си трябва да можеш точно да вкарваш. Стрелба, да. Точно стрелба, да. Я кажи сега ти как каза. Първо, аз явно може би тая ми е силната. Дясна, да. Така ли трябва да направя? Само лявата я слагаш отстрани. Тук, така ли? Малко. Да, нашите зрители виждат. И не на длан, пръстите. Как не на длан? Е така. Часа малко дървен. Чупиш китката. Това е. И сега фърлям. Да. И трябва да усетиш накрая през... Я дай надясно да не те шибна. Така ли? Да, малко по... изплъваш ръката нагоре и захлупваш скитка. А тази остава страни, придържа. Добре, няма да повтарям, за да не вземе да щупа нещо в студиото. Може да дойдеш някоя тренировка и ще покажа. Да, мога да дойда. Аз се разсеях тук, че имах един въпрос да задам. Да, сетих се. И последно, че приключваме. При всички случаи при вас предполагаме важно и добър менеджер да имаш. За да... Преспееш в баскетбол или в волейбол, нали? Тоест да те представи в най-добра форма, в най-добра светлина на отборите, които искат евентуално да ви закупят, както вие сте отишли да играете в чужбина. Те как ви намериха, как са ви купили, али така да го кажа? Специално... Вашия менеджер разговаря с тях. Да, специално в баскетбола... Ти предлагаш някаква цена, нали? Да, моят беше италянец, предлага ти условията. В същото време процента, който получава той, си го взима от клуба. И година основно се подписват договорите за по 8 месеца, за по един сезон. Вече там самите условия. Вече ако те харесат, нали, преподписваш и за следващата година. Ясно. Добре. Предполагаме и пред тебе, горе. При мен е сходно, да. С тази разлика единствено, че волейбола не е толкова масов спорт, колкото да кажем футбола, може би баскетбола. И да кажем, когато... популярен ворбал, така ли? Според мен е специално в Европа, мисля, че горе-долу са изравнени. Да, пък в волейбол имаме повече успехи. Е, това вече е друга тема, но идеята ми е, че когато ти правиш нещо добро, било то за клубния си отбор или за националния, хората лесно, твоето име лесно попада в полезрението на много агенти. Супер. И те се свързват с теб. Така, сега ти как каза? Тук ли трябва да еш? Да, в тази част. В тази част. Мари, аз не знам дали ще мога да вдигна. Няма да ли чупа масата. Няма, тя леката е. Така, горе-долу нещо това за получи. Това е сервиса, да. Значи да разбирам горе-долу, че менажирането е като мен, защото аз работя с певци, изпълнители, менажирам. Така отскоро с Джулия работиме. И същата история. Там предлагаш, казваш, нали, какво прави тя, как го прави. Условия, време траене и така нататък.
Благодаря ви още веднъж, че гостувахте при мене. Знам, че сега бързате да отидете на тренировка. Трябва да тренирате, да. Нали няма да закъснеме. Треньорите ще... ще оправим с тях, няма да ви се карат. Да ви глобат. Има ли глоби при вас, ако закъснеете нещо? При нас... Извинявай за глобите. Сега, понеже ми казва тук, нашия оператор, той е висок и е бил баскетболист. Аз, понеже съм нисък, как мога да, като играеме, да го надхитря, нали? Първо нещо, да го финтирам, да го мина. Защото предполагаме от това е значение, височината. Да, е специално при нас техника и бързина. Мама мушна между краката. Да, и... да го мина. Аз съм имала съотборнички, които са били по 1,60, нали? Не е задължително да са високи, колкото мен. Добре. А ако с волейбола? С волейбола, ако не си достатъчно висок, ще ти е трудно да го финтираш. Да, реблокада точно така блокада. Да, може да бъдеш либеро евентуално, там да му спасяваш топката по-скоро, да не му даваш да ти прави точка. Да, сега вече тук имам треньори, ще видиш така. Уважаеми зрители, разбрахте как ще надхитрям оператори на баскетбол и на волейбол. Ще ви съобщя една спортна новина. Здравко Попов е част от бойците, които ще участват в 52-то издание на Max Fight в столичната зала Христо Ботев на 16 декември от 20 часа. Той е с 10 победи, 7 от които с нокаут и нито една загуба на професионалния ринг. А в аматьорския бокс Попов е европейски вице-шампион при младежите, както и носител на шампионските титли на България във всички възрастови категории. Пожелавам ви да стискате палци, да гледате нашия състезател. Ако пък сте пропуснали да гледате нашето предаване, може да го направите това в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. Пожелавам ви весели празници, а не си отивайте, гледайте нашите новини по телевизия канал 0.